Добре. Искам да споделя нещо с вас. Готови ли сме? Да, готови сме. За тия, които не знаят, когато ние виждаме Библията, си мислиме, че тя е само една книга, а всъщност Библия означава библиотека. Защото гръцката дума за Библия е библион. И това означава библиотека. Когато някой от нас отиде в една библиотека, защо отива там? Да прочете нещо, да се интересува, да си вземе. Обаче, когато каже думата библиотека, в ума на всеки един от нас изкачат книги. Така че, когато чуете думата Библия, нека в ума ви да изкачат книги. Защото тя съдържа 66 книги, които са разделени на два завета. Единият завет е Стария завет, другия завет е Новия завет. Това е просто информация да го знаете. Лука 8 глава, 40 стих. Господи, ние те молим в името на Исус Христос. Нека Твоето слово да дойде. Да дойде, Господи, за хората, които имат нужда от лек, като изцеление. Да дойде, Господи, за хората, които имат нужда от вода, като питие. И да дойде, Господи, за хората, които имат нужда от огънят на духът Ти, който да щупва хомоти, който да събаря крепости и който, Господи Боже мой, да носи живот и този живот да бъде живот в изобилие. Амин. В името на Исус. Амин. Лука 8 глава, 4 стих. А когато се върна Исус, народът го посрещна радостно. Защото всички го чакаха и ето дойде един човек на име Яир, който беше началник на синагогата и падна пред Исусовите нозе, да му се молеше да влезе в къщата му. Защото имаше едничка дъщеря на около 12 години и тя беше на умиране. И когато отиваше, народът го притискаше. И една жена, която имаше кръвотечение от 12 години и бе дала за лекари целия си имот, без да може да бъде излекувана и никой да излекува, се приближи Исус зад, да се допря до полата на дрехата му на Исус и на часа кръвотечението й престана. И рече Исус: кой се допря до мене? И когато всички се отричаха, Петър и онези, които бяха с него, казаха: наставниче, народът те притиска и гнети. А ти казваш: кой се допря до мене? Но Исус каза: някой се допря до мене, защото аз усетих, че сила излезе от мене. Жената, като видя, че не може да се укрие, дойде разтреперена и падна пред него, да му изказа пред всичките люди по коя причина се е допряла до него и как на часа бе оздравяла. А той рече: деще, твоята вяра те изцели. Иди си с мир. Амин. Амин. Нещо, което изподелям, съм го озаглавил с заглавието: твоята вяра те изцели. Или защо се допря до мен? В тази история виждаме една жена. Не знаме дали е с дълга коса, но знаем, че това е една жена, която страда от нещо. А именно от болест. Болест, за която лекарите, при които тя отишла, не са успяли да намерят лекар. 12 години жената е болна от тази болест. И цели 12 години тя ходи на лекари. Тя търси някой, който може да изцели нейната болест. Идва един момент, в който този евангелист не описва това, но ако погледнем другите евангелия, ще разберем, че това, което казваме, е вярно. Така че ми се доверете, както казва един брат, в аванс ми се доверете.
Идва един момент, в който тя чува за Исус. Чува, че Исус изцелява, че болни ходят, че хора, които са били болни от проказа, месата им падат и имат големи рани, са били изцелени. Хора, които са възкресени от името на Исус. Исус, някой си Исус. И тя си казва, явно този Исус ще ме изцели. Когато тя чуди Исус, Библията казва, че дойде вяра в нея. И точно затова, в края на нашата история, Исус казва, деща твоята вяра да изцели. Библията казва в Римляни, доколко си спомням, 10-17, или там някъде, казва, че вярата идва от слушане и четене на Христовото Слово. Тоест, ето заради това е едно от нещата, за които е важно Словото на Бог, е защото то носи вяра в нас. Искаш мотивация, някой го наричат. Искаш вяра. Искаш да разбереш какво Господ има за тебе. Започни да четеш Словото. Защото всеки път, когато четеш Словото, всеки път Бог ще открива нещо ново. Амин? Амин, амин. И тази жена чу Исус. И един от евангелистите го описва, си казваше, ако само се допра до дрехата му, аз ще бъда изцелена. И всъщност друг го описва, като казва, до крайчицата на дрехата му. До крайчицата на дрехата му, аз ще бъда изцелена. Тая жена, не знам как, но представете си колко много вяра имала, че Исус ще изцели, че да мине през всички тия хора, които са там между Исус. Понеже Исус изцелява, Исус действа. И кой ти човек да е на планетата Земя, ще иска да се докосне до този човек. Нали така? И има една огромна група от хора, които се допират до Исус, но от текста разбираме, че нищо не се случва. Не защото Исус е фалшиви Исус, а защото нагласата на някои от хората не е същата нагласа, която тая жена има. Каква е нагласата? Вяра. Че ако аз само се допра, аз ще бъда изцелена. Ако аз само се допра, той ще прости моите грехове. Ако аз само се допра, аз ще бъда съвършенно здрава. Ако аз само се допра, аз ще бъда обърната на колко градуса? Ще бъда обърната от света и ще бъда обърната към Христос. Ако аз само се допра, Бог ще промени живота ми. Амин? Амин. И тази жена минава през този народ, допира се до Исус. Исус се обръща, представете си, към тази група хора, която е до него, и казва, кой ме докосна? Ако аз бях на място на учениците там, бих се изсмял и бих казал, ама не вижте си колко много хора има. Откъде да знаем кой те докосна? Исус каза, не. Някой се допря до мене с вяра. Аз усетих, че излиза сила от мене, излиза прощение от мене, излиза изцеление от мене, излиза благословение от мене, излиза нещо, което някой чака от 12 години да получи. Излизат деца от мене, казва Господ. Но въпросът ми е, защо тази жена си казваше, ако само се допра до крайчетата на дрехата му. Жената не каза, ако само се допра до Исус, аз ще бъда изцелена. Нима той, който записва това, което вижда, просто си го е записал е така. Просто да го има в текста. И тя се допря до крайчетата на Исус и тя беше изцелена. По някакъв път четеме Библията като дъга. А Бог ти казва, първи стих Откровение, втори стих Откровение, четвърти стих Откровение, проблясък. Ако отидем в Ерусалим днешно време и видиме какъв е бил там контекста по това време, виждаме, че Исус е равин, Исус е учител. Нали? И всеки един равин, всеки един учител в Ерусалим днешно време, които четат в синагогата, в църквата, носи нещо. И това е дреха.
Един шал, една дреха. И тази дреха има 5 връзки ли се казват? Не знам. Цици, но 5 цици. Да, 5 ресни. И не случайно има 5 ресни. Всички тези 5 ресни символизират петокнижието на Моисей. Словото, което Бог беше дал на Моисей. Битие, Изход, Левит, Числа, Второзаконие. Това са първите 5 книги от Библията. Нали? И тази жена казва, ако само се допря с две думи до това, което той носи, аз ще бъда изцелен. И за мен, ако погледнете шала, в края на шала има едно нещо. Пише Второзаконие, не знам коя глава, не знам кой стих, но знам, че там има обещание на Бог към израелевия народ. И за мен, когато тази жена казва, ако само се допра до край на дрехата на Исус, има предвид, ако само се допра до вписаното слово, което е списаното в шала, обещанието на Бога, аз ще бъда изцелена. Вярата в Словото ще промени ситуацията, в която живееш. Вярата в Словото ще промени ситуацията, в която живееш. И вярата в Словото не е вяра на някои букви, вяра на някой, който е писал, а вярата в Словото, Йоан казва, че Словото е Бог. С други думи, вярата в Словото е вярата в Бог. Искаш твоята вяра към Бог да порасне? Искаш да ти дам ключа за това нещо? Да. Чети Словото. По някакъв път нещата са толкова прости, а ние ги правиме толкова сложни. С нашите теологии, с нашите философии. Тази жена се допря с вяра на Исус. И нещо, което искам просто да ви споделя е всеки път, когато излиза сила от Исус, всеки път се случва нещо в живота ти. И ако днес ние имаме Святия Дух и можем по всяко време да се допираме до Исус, не е нужно да ходиме и да се бутаме в тълпи, за да мога да докоснем крайцата на новата дреха, но просто е нужно да застанем и да кажем, ето ме Господи, ето ме Господи, аз искам Твоето присъствие. Какво правим с това, което Бог ни е дал? Хора са били готови да закупат лодки, за да могат да стигнат до Исус. Хора са били готови да казват, Исус е ела в моя дом, Исус е ела в моя дом, Исус направи това, Исус направи това. А ние днес не сме готови да ставаме на молитва, хора. Ние днес не сме готови да кажем, Господи, просто работи в живота ми, не знам как, но при това, което ти искаш. Защо? Вярата в Бог е тази, която променя човека. Амин? Амин, амин. И Библията казва в Яков, че ако имаме вяра, а нямаме дела, тогава нашата вяра е мъртва вяра. С други думи, ако ние казваме, че вярваме в Бог, а не сме склонни сутринта, когато се събудиме, може да го интерпретираме така. Да се молиме и да застанеме пред Него и да му кажем, тук сме за Тебе, Господи. Тогава къде е нашата вяра? Къде е нашето упование всеки път, когато преминаваме през трудности и се опитваме да оправяме трудността с нашите сили? Не ми стигат 50 лева за тока. Ами ще работя още един ден, за да мога да ги събера тия 50 лева да си платя тока. А не може този ден да кажеш, ще отида на църква и Бог ще снабди за мене. Не може да сложиш вярата ти в Бог, че Бог е този Бог, който може да ти плати тока. Не можеш да кажеш, че Бог е този Бог, който може да направи нещо свръхестествено, но е нужно само да имаш вяра в Него. Амин? Амин, амин. Къде е нашата вяра? В кого е нашата вяра? Нашата вяра не е в хора. Смеем сте това? Нашата вяра не е в институции, нашата вяра не е в какво? В способността ни, но нашата вяра е в Бог. Амин, амин. Нашата вяра е в Бог, който е създал небето и земята. Нашата вяра е в Исус Христос. Нашата вяра е в този, който е първи и последния. Нашата вяра е в този, който е началото и края. Този, който казва и става. Нашата вяра е, Вало, в този брат, в който просто се допираш до него и нещо се случва в твоето тяло. Така е.
Специалисти, които са се учили 5 години, 15 години, 20 години не са могли да селят тази жена. Но само едно докосване до някой човек на земята, а именно Бог Исус. Нещо се е променило. Защо не се променяме? Според мен, защото не се доближаваме до Бог. Ако отвориме Яков, 4 глава, 8 стих, Библията казва: приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Може ли човек да се доближи до Бога без вяра? Не може. Защото ако отвориме Евреи, 11 глава, и видим какво пише там. Там пише така: а вярата е даване на твърда увереност в неща, които се надяваме, убеденост в неща, които не се виждат. Вярата е нещо, в което ние не виждаме, но ние може да го почувстваме. Ние не виждаме Бог, нали? Но ние чувстваме Бог. Ние не виждаме лицето на Бог, но ние виждаме делата на Бог. Виждаме как Бог изцелява, виждаме как Бог благославя и точно за това го следваме. Защото Неговата любов към нас е толкова огромна. И продължава стиха и казва: с вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово, така че видимото стана от... какво? От видими. Така че видимото, извинявам се, не стана от видими неща. Това, което виждаме, моля те, това, което виждаме, е станало от Словото на Бога. Хората, които са били приближени до Бога, са били приближени не чрез хора, а чрез Словото, което тия хора са приели, и сега вече делата на тия хора не са същите като преди. Разбирате? Да. И нещо, което искам да кажа, е, че 6 стих на 11 глава на Евреи: а без вяра не е възможно да му бъде угоден човек, защото който идва при Бога, какво? Трябва да вярва, че има Бог и че Бог възнаграждава тези, които го търсят. Амин. Жената с кръвотечението беше жена, която дойде при Бог, като вярваше, че ако тя го търси, той ще я възнагради с това, което никой човек не може да възнагради. И да, може би има моменти в живота ни, които ние искаме да благословим един ден нашите деца с къщи, и затова се трудим. И моменти, в които искаме да направим балове на нашите деца, и моменти, в които искаме просто да им купим един автомобил на нашите деца. Обаче нека да ви кажа нещо. Ако на първо място в нашия живот не е вярата на Бога, колкото и да се трудиме, каквото и да правиме, нещата няма да станат. Защото видимите неща са станали от невидими неща. Вярата ли, че Бог може да те благослови повече отколкото ти си мислиш, повече отколкото ти виждаш? Аз си мислех, че ще имам само един апартамент. Ами ако Бог е видял да имаш 2 апартамента и един да го дадеш на братка да служи, да спят там и да служат на Бога. Бог има план, но трябва да има хора, които имат вяра. Вяра в Бог. И почти винаги в моите споделяния с хора завършвам с въпрос, който просто остава, за да могат те да различават. Готови ли за въпроса? Въпросът ми е: имаш ли вяра в Бог? И ако да, какво прави твоята вяра? Къде е твоята вяра? Бог да ви благослови. Амин. Амин.